И така, здравейте, приятели, аз съм Студио Асенчо. От името на Генчо и Анелия ви каня на къщерето на техния принц Белчо. Датата е на 1 септември 2023 година. За вашето добро настроение ще се погрижи оркестър Васко Круп. От 17 часа. За вашите незабравими моменти ще заснемам аз, Студио Асенчо 4К. Заповядайте, очакваме ви. Живи и здрави!